това е един матч, който двата отбора целта е да победат. Престижа от тази победа винаги е носил положителни емоции в една от двете съблекални и винаги е давал някакъв положителен тласък. И обратното се е чувствал дискомфорт, когато се загубиш в такъв двубой. Колкото до играта на Левски с Локомотив Пловдив, аз смятам, че те си абсолютно самички виновни за изравняването, тъй като пропуснаха ситуации да си решат матча по-рано. Също беше и в Дупница. Така заличиха, според мен, с тези два матча добрата си игра, която демонстрираха с Лудогорец. И с тези загубени точки смятам, че така се отдалечиха от... 8 точки е разликата. Да, се отдалечиха доста от ЦСКА и от Лудогорец. Въпреки всичко, ако те се умеят да победят отбора на ЦСКА в матча, който предстои, смятам, че пак имат възможност да се върнат в интригата и в борбата, колкото и да са далече за първото място. Ти си водил този отбор. Какво се случва? Защо показва Левски две различни лица, ако може така образно да ги определиме, да ги класифицираме? Силен матч срещу Лудогорец и посредствена изява срещу Марек и Локомотив отбори. Марек и Локомотив са отбори, които са в дъното на таблицата. Левски точно срещу тези, така наречени малки отбори в момента, би трябвало да печели там точки. Точно в момента не мога да дам точно обяснение, тъй като не съм близко до отбора, нито до клуба. След като така се разделихме с отбора на Левски преди около 5 месеца, нямам допирни точки с работата на треньори и състезатели. Но за мен отговора е това, че Левски не се умява да си вкара положението. Или подценяване на противника, което според мен в матча с Марек се видя, докато в матча с Локомотив Пловдив не се виждаше така да има някакво подценяване на отбора на Локомотив, тъй като Локомотив малко преди това демонстрира срещу Литекс добра игра и победи. И това не дава никакви поводи за подценяване. При всички положения сблъсъка ще изглежда затворен от двата отбора. ЦСКА, откакто Стойчо Младенов е треньор, играе и изповядва този стил на игра, сигурно за защита, да му се отворят пространства в атака и разполагат с добри футболисти, скорост, добра скорост. Когато трябва да атакуват и масирано, много бързо прекъсват атаката на противника. Също така и смените, които прави в годините, откакто е начало на ЦСКА, са идентични. Футболисти, които с по-дефанзивни функции влизат в около 60-та минута, затварят матча. Но това не значи, че тези футболисти са слаби футболисти. И също така използват пространствата, които могат да се открият пред неговия отбор, да отбележи гол, докато в Левски, без значение периода и треньора на отбора, това никога не се е харесвало на публиката на Левски, да отбележи един гол и да пази резултата. Винаги се е търсил втори, трети и, както виждате, много пъти това е водело до загуба на точки. Значи, при всички положения е цяло спортно-технически проблема. Не виждам друг проблем, който може да повлияе на самия футболист да се изяви в определен матч или в всяка една тренировка по най-добрия начин. Тъй като грижите, които се полагат за футболистите в Левски, не са малки. И всичко, от което имат нужда, аз мисля, че те го имат. Говоря чисто спортно-технически аспект. Мачовете, които им предстоят от тук нататък, това са мачовете, които ще покажат какви са амбициите на Левски, освен мачовете за купата и тези за първенството, тъй като след двубоя с ЦСКА разликата може да се скъси, може да се отдалечи. Знаем, че от декември месец нали, се тиражира, че Димитър Димитров ще бъде новия треньор на Левски. И вече от когато той започне работа на януари месец, и вече мачовете, които ще предстоят през февруари. Ако разликата е много голяма, не виждам какво може да направи Димитър Димитров в повече от това, което се прави до момента. Така че двубоите, които им предстоят, и то най-вече директните двубои с отборите, които са в момента в челната шестица, и като добавим към тях дали Ботев Пловдив, дали Локомотив София,
седмия отбор, това ще са двубоите, които ще дадат тласъка и класирането от тук нататък за Левски.